Добри до вечера. Вижте наистина това шоу, а сега вижте срещата, която предстои при нас на кафе, защото той е невероятен. Винаги с него е много забавно, пее много добре, оказва се, че и имитира много добре. И до вечера нямам търпение да го видя в като две капки вода. Първо обаче при нас Константин. Драго ми е да те видя. Добре ми дошъл. Идвай всеки ден. Знаеш колко ще е добре? Заповядай. Данчо Йовчев. Да. Само ти кажа, че вчера трябваше да дойде с мен на участие. Виж, легнал си човек, да се наспи да бъде адекватен. Виждаш ли? Ти си учила ясно защо седни. Да, къде трябва да седна само. Където ти е удобно, където искаш. Кога ти приключи участието? Еми, приключват така по-късните часове, по-ранните. Ама питам те, защото точно днес ти трябва да си във форма и гласът ти да е добре и да порепетираш. За радост, която не се изисква много глас. Аз обичам песни, които се падат такива, които има пеене в тях, нали? Да, до сега, да. Особено с Наско Бетера, нали? Даже имам такива подхвърляния. Бата, не е готино, вика, да взимаш Наско, вика, оригиналния плейбек и да го пускаш, защото вика, ай, коца, плейбек. Че хубаво беше това. Да, ама хубаво. Ама чакай сега, аз Наско не знам дали ти е бил по-сложен, защото Алла Пугачова там пък и женски глас и цялото това нещо. Да, и доста различни. А обаче сега новото предизвикателство смятах така, даже го подцених, викам, а, защото прави кех, леле, Боже Господи, то са едни танци, едни риби там, главите, едни луканки се преметат, едни хореографи. Аз вчера от тях се оплаших, между другото, и цяло... И вчера вечерта си викам, добре, утре там, като отиде, там се наспа, така, така. И в един момент ние си говорим от една-две седмици за това интервю при тебе. Да. И си говорим за снимки с моята пиарка, викам така и така. И аз съм изключил, защото тия капки ми изпика мозък. Чакай, аз да сложа очила. Гледам, ти си очила, чакай, аз малко сега. Бреки ти само няма да сложа. Аз между другото ги махам другата седмица. Махаш ли ги? В името на капките, да. Сериозно, защо? Достатъчно ли изправиха ли тези? Надолу, да. Добре, не ти ли е трудно да пееш с тях или няма... Малко фафо да ти кажа, е тога... Той не може да си избираш, тях да кажа образи, които да фъфлиш, ама не може, каквото ти се падне. Аз мисля, че има някакво нареждане там. Викам, маги, тук тая рулетка нещо не съмнява, значи. Примерно, как на Софи Маринове се падат само английски песни, там къде ще мога да отцепи милата. Само да ти кажа, доктор Папазова не успя да дойде, много съжалява. Обаче ти е приготвил, Ханс, ако обичаш, подарък, специални капки, които са... Вие, Ханс... Изпихте капките ли, бе? Какво е това, дето сложихте? Беше пълно за теб специално през цялото време на капките, да те са го изпилите. Ама чакай сега, какви сте капки, за какво са свързвам? За гласа ти. Миме, мамо, мамо, мамо. Няма да имаш от миме, мамо, мамо, въобще нужда. Добре, дай да го пробвам малко сега. Сега ще го пробваш, после дай си поговорим, те са преди капките. Бутафорите да си правите майтап с мене. Ни най-малко. Как ти в капките, така и тук. Благодаря за което. Ни най-малко. Аз ти предлагам сега да отдъхнеш с глътка кафе, капките до вечера и да видиш какво казват за теб хората, с които си заедно в капките. Я погледни да видиш сега. Не те долюбват много, да ти кажа честно. Не ли? Айде. Конкуренцията. Тук познавам от години. Той е... Какво да кажа? Супер печага. Всички сме претеснени, всички даваме всичко от себе си. А не мога да кажа той как справи. Има си съди и нека те да си преценят тия работи. Ние с него тук се запознахме. Не го познавах лично преди това. Но имам впечатление, че тук всички са изключителни таланти. Много добри. И мисля, че конкуренцията е доста голяма. На високо ниво. Изключвам себе си, защото аз нямам самочувствие за певец, но Коцето мисля, че съвсем заслужено обра точките. Той просто показа страхотни качества, в смисъл на имитатор, на така певец. Изобщо мисля, че има голям шанс той да спечели формата и му пожелавам успех. Ние сме дошли тук да се забавляваме, вижте в какви образи сме само. Е, сега брат ми зад колиста към видя, моли, че си грозно, вика. Викам важното, викам да издокараме, викам като визия, като глас, да се забавляваме. Така че ние тук зад колисите е голям, как да кажа, много се шегува. Здрасти, аз съм Славин, не знам дали си личи много. Но Коцето, това, което успях за краткото време, в което се виждаме и имаме някаква представа един за друг, разбрах, че всъщност е много така освободен, много привидно спокоен. Надявам се наистина да се чувства така, защото това е важно за това, което правим. И основно имам впечатление за него като за един бич. И
това, което за сега мога да кажа. Не ми остава така време да мисля кой на кого е конкуренция, но вероятно и той така не си ги представя нещата по този начин. Но със сигурност е много, много добър, много добър участник. Много носи на шоуто изключително много позитивни такива емоции във формата на смях, във формата на една готина първичност, която той притежава и може би на хората това им харесва, им допада много. И в крайна сметка за това е това шоу, за да се забавляват всички. Котото го прави много добре. А той е един от така хората, които са по-живи и обичат да пускат майтапи от време на време и така. Като другите сме обикновено по-съсредоточени върху това, което ни се случва. Не само Коцето, всички са много готини, много си ги харесвам. Нито аз съм им конкуренция, нито пък те на мен. Сега е Алла Пугачова ли беше? Да. Милиона. И много интересен, много сладък. Всички се стараят да бъдат това, което е, да се дадат всичко от себе си и да се получи. А Коцето го умее това нещо, знаете го много добре. Да. Пожелавам му успеха и, както се казва, нека да спечели най-добрия. Нали, той е място. Това едно, не съм много. Коце, искам да изпееш на Уитни Хюстън тази от Бодигард парчето. I will always love you. Сещи се, братле. Софчето обаче обида точки. Значи аз само след Софчето ходя с камерата, с апаратчето. Софчето е страхотна. Само да кажа, чакай малко. Искам да ми изимитираш след малко, ще се откажа от предизвикателството с Уитни Хюстън, за да ми имитираш Софчето, но след рекламата, а ние имаме също едно предизвикателство. Направо ти кам, че няма проблеми, като те фащам, че те скъсвам, честно ти казвам. Е, пътоба! Направо ти, като те фащам, вика, пушам ти. С Коцето сме и се сме... През цялото време се сме Софчето, е страхотно. Вие сте колеги от 100 години и се забавлявате истински двамата. Благодаря ти, 100 не е имал 20, да. Така. Но, ама не, той е голям майтап. Ние си имаме такъв майтап с нея. Викам, Софче, викам, аз съм влюбен в теб от 20 години, нали? Разбери, викам, кога най-накрето и жена ми тук някой концерт, при някой участие, 1000 човека. Добре, бе. Е, какво повика толкова? Вика, ако те фащам направо, вика, пучок, че се дига, честно ти казвам, викам, не разбираш. Викам, Софче, ти го викам сега. Ама ние се шегуваме. Така и така ги махнат, да очила, хубав си, без очила. Не, ще ги слагам от време, като имитираме. Ела, няма да имитираш нищо. Ела, с мен ще те вода сега към едни други предизвикател. Айде, вземи го, той телефон, не спират да ти пишат. Топа, бива. Да. Виж сега. Следващите ми въпроси ще са в песна. Да. Сега. Те са свързани с много емоционални периоди от живот. Ти сядай, Коце, и гледай тук. Гледай тук. Пускаме една песен и ти ми разказваш с какво я свързваш, какъв период, защото наистина са специално подбрани песни. Давайте, колеги. Гледай сега. Кой знае пак. Айде да видиме. А пусти Вокко да видим какво ти си. Така. Айде, докато леко берете звука, че няма да ни стигне времето да ми разкажеш всичко. Защо обичаш тези песни? Аз са първите ми спомени. Някъде бяхме в провинцията с майка ми, с баща ми в Русе. Примерно съм бил на 4-5 годинки. И такава любов, такова усещане изпитвах към точно тази песен. А баба, майка ми слушаше непрекъснато такива песни. И някакси съм закърмен с това. Може би от тогава осъзнах, че мога да пея, ама така ме изпълваше всяка клетка, всеки, как да се изразя направо, настръхвам всяката сед. Но това било преди 40 години. Да. Не, аз радвам това, за това твое участие в Като капките, защото и много други хора видяха, че можеш да пееш. Всъщност, теб сме си говорили, Коце, но не знам дали толкова се знае това. Ти някак си орисан да можеш да пееш. Ти си от музикантско семейство, истинско музикантско. Много хора от музикално семейство, които не могат да откинат, пък аз... Майка ти е сериозен музикант. Била е солистка, цигуларка била жената, ама не е така навлезла в високите, как да кажа... Истински музикант, не е любител. Да, Вучим е композитор, даже с негова песен, между другото, спечелих преди 10-15 години, примерно, Пирин Фолк, първа награда на журито. И тази песен, с която спечелих академик Манол Тодоров, се извърза. Той каза, че нали, това е песента, която влиза в Златния фонд на Пирин Фолк. В Македония. Златния фонд. Кой момчет съм бил готвен. И тази песен
освен че влезе в Златния фонд на македонската песен, тя се издава от Warner в един специален албум, който по целия свят. Даже и Фънки вика, Кополе, това ти е страхотен презентейшн. Да. Викам, разбира се, че е така. А коя песен тече, може би чуват зрителите, тук не чуваме много добре текста. Еми, айде, вземи Дел на тамбурата. Става въпрос за героичните, за Яне Сандански, за Гоце и така нататък. Какво, момченце си? Ма сега не съм. И сега си, и сега си. Абе, готини сме. Айде, сега към, айде към романтична част. Готини сме си, казвам ти го, че. Сме готини. Дай да видим сега една друга песен, която е свързана наистина с, може би, по-такъв тинейджерски романтичен период от живота ти. Давайте, колеги, следващата. Е, ти... Сладката Марая Кери и това парче. Аз знам... Аз съм такъв малко лигофрен, сега се просъзвам. Колко хубаво да се просълзиш. Дай си поплачем малко. Аз обичам тази песен. Няма да спираме нищо. Дай сега. Ами, това е... Много... това е свързано, може би, така и с първата ми любов. Така. По... не по, ами... така, споделена любов. Да. Аз така бях първия, тя първата на мен. Някакси беше някакво много... аз смятах, че това нещо е най-най всичко. И въобще, тя беше на малко години, аз бях на малко. Помня, че майки беше доста против нашето отношение. Аз съм бил безперспективен, спортист, нали, тя търси, нали, така нататък, и пратя в Америка. Да избягам от теб. Да, да. Но пък... хубав спомен ни пазиш от... Еми да, това е първата любов, нормално е. Аз моите не паза хубав спомен, за това... Е, виж ме. Е, тук добре, че давате такива снимки, се поразвеселиме малко. Обаче гледам строго, виж, праца на мъжкарта. Тук е това спърмо, където старшината е проверявал как си гледай. Гледай, тук обаче някаква строго си излъчвам. Тук, ако забелязваш, искам да бъда вече мъж. Аз съм сериозен човек. Ти си мъж. А, тук е малко вече тия, така вече, по-модерните... Яков, да. И сега Алла Пугачова. Човек някак си естествено върват нещата. Ти видели какво Лигофрен беше? Сега ти пуснах едно клип, че ме имаш как да го пусне в това. Не, не. Защо Лигофрен беше? Много хубаво беше. Много добре се правеш. Обрах се, аз поне съм много кипа от енергия. Видиш, много съм емоционален и съм такъв в лицето мимики, истории, на бръчкане. Това ми се струваше много да бъда толкова обран, но успях да се справя. На мен много ми хареса, че не пародира, че не изигра го много добре. А пък и го изпях много добре. Нали, хем се поздарах нейния глас, хем на места динамика имаше повече, но мога да викна малко да се види, че сега пак не сме... Нали. Като и Совчето, нали, изпява ги много добре, но на места так леко се прокарва нейното. Не, напротив, аз нямам нищо. Да. Тя се прокарва нейното. Не, нейното, нейното казвам се да, прокарва, тя се докато прокарва ти просто някой, не можеш да си овладееш гласа, не, защото е мощен. Не, нещо си в грешка. Е, как? Не, че не мога да го владея, нарочно го пускам, да има повече динамика, да се усети професионално пеене. Хем нейното, хем истинското пеене. А в отношение на романтиката, която е типична за народните песни, за поп-фолка, това, за което Софи Маринова си изпусна на две места, ама тя е закърмана, тя цял живот е пяла това. Така е, така. Аз... Остави Совчето, ти си тук. Чакай да ти кажа за себе си, да. Докато аз от малък съм закърмен с друга музика, аз след тия песни, като съм ги слушал, като съм бил малък и Албано, и после бях солист в наша, имахме група в... с която изпълнявахме Битълс, изпълнявахме руски песни по времето на комунизма. И аз тогава такава музика, която в момента изпълнявам, нямаше. И на мене тя ми е по-трудна, отколкото да пея рок и да пея. Това е хубаво, че го казвам, защото аз ти казах, че се радвам на това твое участие. Затова се върнах и към музиканската ти фамилия, семейство, да се знае, че ти, и тук има кафе, ти носиш и там има много кафе. Музика. Навсякъде ние на кафе ли сме или... Айде, дайте следващата песен да видиш. Да, и какво ли кеща музиканско това? Ами да, носиш в кръвта си музика. Ти си пееш човек, истински артист на сцена. Ей, сега тук пак се... Много готин. Бях го забравила, Лайана Орич. Чакай си го забравя. Направо и... Аз съм такъв... Добре, няма да... За музиката много ми интересно направо. Е, така се еш се. Вътре ти спора. Тая песен е твой един специален избор. Това ми е, да, това ми е песен, сватбената песен. Първият танц. Да. Ти си избрал. Еми, в общо ли не заедно, но аз така бях по-настоятелния. Даже аз имам някаква такава олигофрения, която, примерно тази песен, тук се преместихме на сватбата. Еми, защото свързваме с това, виждаш и веднага реагираме. Е, вие сте наистина, да. Тук сте топъл за топ, наистина. А, и какво, кажи ми за тая песен, защо е сантимент към нея? Ами не знам, защото е много въздействаща, много емоционална, много красива. Наистина е красива. И в общи един човек е хубаво да обръща внимание на красивите неща. А пък момичето ти е толкова красиво, бе. Това не е добро, се влюбвам. Да.
Страхотна е. Еми, да, си пазиш много. Знам, че е така. Ама все още. Да, и все още и втора сватба искате да правите. Какви ги говориш все още? Гледах в едно интервю. Кога ще ли кажа, да, моята капля, дрежа ли, бъбрата, направо. Това ме първата работа, дай ще направя по дяволите. Ние сме много забавни, обаче Фънки не е абсолютно критичен на критично жури, по никакъв начин няма, нали, това да е. Да, той си му дава десет, това всичко в кръга на шегата. Ето видяхте, ойде едно Погачов изпълних превъзходно според мене. Аз съм много критичен към себе си. След като казвам, че това е било топ, нали, Фънки приема на мен, дали с десетка или с деветка, приема седмица или осмица ми даде. Да. Но пък и другите се справиха превъзходно. Златка се справи, Софи. Много сте добри, наистина. Ето я, виж ли го Френката? Да. Виж колко си. Това е стигнало до Алла Пугачова, това е изпълнение. Така ли? Да. Прилича с едни хора от една телевизия, които са близки с тях. Ето едно, че сме добри. Най-добрите. Любил, тушто любил. И те си с Новика и Привраничек такъв. Он тогда продал свой дом. Ма отива ти, ти кажеш. Не знам на къде върват нещата, но ти отива наистина. Но отива ти. Не мога да си изкрива душа. Остави, а не гледахме сега. Кажи, а ти видели като и гушна Храчков визувах. Ало като и гушна, така. Ти е батя. И тунках отгоре по темата. Ах, за сватбата нищо не ми казваш. Втора сватба ще има ли? Каква ще е? Ама с тия сватби... Вие казахте в интервю, какво стига, като те питам. Просто в човека, който, как да кажа, служба няма в петък ли беше или събота, когато се женихме. Така че ни предстои какво е по-натам. Може да си направим една забавичка лека. Всичко може да си направите. Още едно дете също може да си направите. Човек, хубави деца се получават. Абе не знам дали са хубави, ама добри дечица. Какво да ги правиш? Ще видим. Не е важно какви са в началото, какви ще станат накрая. Айде, ние даваме всичко от себе си. Аз изключително много енергия за майката. Гледай, да говорим. Гледай какви са дурчета. Гледай направо. Да, ти кажа, че аз поне нямам много време. Най-голямото ти гледам, е доста добре изглежда тия дечица. Да. Ого. Да, така, нов дом, пожелавам ти там да няма никакви проблеми, да сте много щастливи. Харесвате ли си го? Направихте ли го както вие си представите? Ами толкова или... години, да, се шегувам даже... Толкова години се занимавам с това и ми е била мечта и градинката, и сега парник съм решил да си правя. И малко повече височки оградички сложих, за да не прескачат, да, като скакалци непрекъснато. Не, че нещо има. Аз като взема максимално да обезопаса с високите огради, с... е тук даже Илян се снима в с Алисия. Клипове, да. И като вземаш максималните мерки за сигурност, като сложиш всякакви видове охрани, параметрални там вътре. Да, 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 да. И в същото време не държиш нищо вътре, тогава почти гаранти, че няма кой врещ. Ама той кръци... и нищо да нямаш, след някой идиот може да реши я да надникне. Чакай, точно това е идиот. Не може да надникне при тази сигурност. Да. Това трябва да бъде професионалист. Прави, да. А професионалистът ще работи по информация има, и няма да си загуби времето да влезе. Вярно, че се отказа след толкова влизане, си ми казал, че не искаш вече и нищо ценно. Не държиш в дома си. Ключа от колата и го крия всеки път на различно място и не знам къде съм го скрил на другия, между другото. С жена ми големи проблем. Винаги бързам, както и днес го търси пак, между другото. Ето, да. Да. Ако обичате. Това е, пак казвам, клип сниман в дома ти, ти ще пускаш и други колеги. Така беше. Аз тъй му влизах в къща на Ви Брадър и нещо ме помоли. Лиляна, аз тято още не беше готова. Виса, ти си до премиера, така че можеш да не слагаш никакви високи огради. Там всичко ще се пази. Абе, не е така. Не е така. Мислиш ли? Аз си мисля, че много ще казах. Сигнал заглушава ли си там, какво се прави, не ми е ясно. Това ще да ти кажа. Или ай ще те слушат, какво говориш, ние внимавай. Коце, накрая си оставам нещо, което е страни от това, което правиш, но е свързано с музика. Да. Вече имаме избрано новото парче, което ще ходи на Евровизия. Жана Бергендорф е с една групичка от пет човека. Ето го. Това ще е сега. Я пуснете малко да чуем, защото за първи път ще го чуем сега. Дано да имаме в Лисабон, ще е тази година, дано да имаме успех. Много е готино. Приятели, ще засичаме по нощните клубове.
Без значение от какъв стил. Нека сега е времето да ходи по нощни клубове. Да, важно е да пее, да си съхранява гласа и доколкото знам и казахме сутринта, парчето е написано от човека, който написал последните две парчета за Евровизия, които се представиха доста добре. Така че, сложи очилата. Добре, сега ти, колко ни остава времето? Свършваме, исках, казвай какво искаш. Мотива, да, исках просто да го видиш. Казвай, сега си ами, дам ти 3 секунди. Даваш ми 3 секунди. Да. Благодаря ви. Призвам хората до вечера да гласуват за теб. Не, не, въобще не. Защо? Никакъв интерес. Аз гласувам. Аз пък ще ти кажа. Ако допреди 6-7-8 години, първите 10-12 години съм бил амбициран да печела, да се боря. Бе сега... ти когато се виж в реалити формат го печелиш, какво не, сега... Аз искам... Е така някак си звучи клиширано, обаче искам да се забавляваме, да се представям добре, да става купона, а пък тия там неща, тук зад кой колиси, си харесваш кой, ти най-много? Ами харесвам ги си, повечето ги харесвам. Харесвам Герито си, харесвам Совка си, харесвам... Абе всички златки. Еми, значи всички... на всички пожелаваме успех. Абе всички са много готини. Ние сме като семейство. Да, Боби, да, естествено. Да. И големо олигофрения, леко-полеко се сближаваме. Аз се представям, ние до май месец, до юни месец ще бъдем там. И ако още ще... няколко женски се... образа направиш, да, просто и с теб не знам пак, какво. Пак ще тръгнат сухове, квилине и така нататък. Да. Да. Не мога да приключа с Коцето, Бетаре. Престани да ми викаш, Бетаре. Престани да ми викаш там, бе. Ние си имаме ангажимент тук. Абе, стига, Бетара. Ааа, скарай се ти.